А едно нещо в този живот е ясно. Клиента винаги е прав и ние сме клиентите, братле. И те не разочароват абсолютно всеки път. С всяка следваща стъпка си е по-големи лайна, брато. Манеците я са думкат, ебал съм ги в задника, човек. Разбираш ли ма? Последният шанс, който им даваме Diablo 4, братле, да излиза по-бързо тъпата игра, преордърваме за 150 евро керливата им игра, брато. Ако не ми хареса, да го лапат, брато. Разбираш ли ма? И това е. Мръсни педераси. Diablo за телефон изкараха. За мен не е новост. Това Diablo за телефон. Това Diablo за телефон, още като го обявиха 2018 година на BlizzCon, когато, даже не беше, коя година беше? Даже беше преди 2002 и такова, когато обявиха голям Diablo анонсмент, за да може да се продадат билетите за BlizzCon, защото абсолютно никой нямаше да им отиде на BlizzCon, братле. И хлъзнаха хората и взеха да ме обявяват Diablo Immortal. Също така казаха, че играта е стриктно мобайл гейм, няма да бъде за компютър. Пуснаха и за компютър, естествено, нали? Трябва да изкарат още пари, братле, нали? Се сещаш. Още тогава съзнаеш ли, че това е фейлнал стар китайски проект, който те са взели. На Dragonflight казаха, че ще е различно. И ти им вярваш ли, бе, маняка Джо? Как можеш да вярваш на компания, която не дава една стотинка за това какво хората искат да брат? Те си гледат тяхните неща и си правят тяхните неща и на абсолютно нито един от тях, никой от тях не ги интересува ни какво искаме, брато. Нали се сещаш колко е лесно да влезеш и стъпка по стъпка да дадеш това, което искат хората, братле? Комюнитито иска това, хората, които играят играта искат това, да ти направят играта, братле, и като не ти хареса играта, да дойдат и ти кажат: какво стана, бе, путка майна? Това искахте, направихме ви го, сега се оплаквате. Ма те не го правят това нещо, брато. Те си правят тяхните тъпоти, братле, правят тяхните си глупости, правят техните си издънки, правят техните си цигански номера и накрая ко стана, вика, нещо не умира играта. Много ясно, че ще умре играта. Няма да умре само играта, ще им умре цялата компания на тия тапанари, братле. Батнеце, какви таланти ще променят, какви острови взели са старото Талант 3, което е на 2004 година, преди 18 години. Това ли са променили? Пуснали са нова раса. Не сме го виждали това. Пуснали са нови територии. И това не сме го пуснали. Направиха цифрите по-малки. Не може да бъде. Не сме ги виждали тези цифри, братле. Невероятен нов експенжън, батко. Единственото ново нещо в този експенжън, знаеш какво е, братле? Единственото ново нещо в този експенжън е факта, че са му сменили името, брато, разбираш ли? Не е вече панда, не е манда, не е циганянда, не е не знам си какво си. Вече е Dragonflight. С най-разочароващия трейлър на земята. Най-разочароващия трейлър за последните 15 години, който съм гледал, братле, на Blizzard Entertainment. Маняците правиха толкова добри трейлери, братле. Знаеш ли, що играх BFA, братле? Единствената причина, поради която играх BFA, е причината, че когато гледах трейлера, толкова много се надъхах. Викам си: бил майката, Силванас, Милванас, Форда Хорд, Форда Алянс, то не е дига знамето, трола го гони, чакай, бе, шибек, ще го бият, бе! Пидера, си излязъл си без броня! Маняка не го и бе, върти знамето горе, братле, и да парат ги алянсите, става мазал, разбираш ли, Форда Хорд, Форда Алянс, оная ги чука, ония ги дига, всичко е, брато, мазал. Издиш и се надъкваш мега много, настръхват ти всичките косми, не мога да се седна на задника, брато, защото ми боде, разбираш ли? И след малко ми пускат някакви статуи, матуи, 20 секунден трейлър, излезе някакъв дракон, летя 3 секунди и половина и трейлъра свърши, братле. Ти лут ли си, маняк? Тия маняци могат да се пенсионират, бе, брат. Цялата им кирлива компания, бе, братле. Ти лут ли си? Ако имах достатъчно пари, щях, честно ти казвам, щях да купя компанията, щях да ги уволня всичките маняци и щях да се погрижа цял живот, нито един маняк от тях повече да не работи в индустрията за правене на игри, ще ги бай гадните мръсни подмазвачи, брато. Мръсните животни, братле, разбираш ли? Да, това ще направим, това ще направим, после гледа на другата страна и ходи да си пие кафето, ще го бай, чифута глупав, братле. Какъв лол ще играете, хора? Защо живеете в заблуда, брат? За какво вие да живеете в заблуда, не мога да разбера, човек. Лол ще ми играйте. Стига глупости, разбирам, че няма други игри, разбираш. Мен се играе нещо различно, брат. Няма игри, разбирам, че няма игри. Ама ви направо ма пръскате, братле. Как някой от вас може да си преордърне експенжън на лол, който ще бъде пълен с ботови, ще има геймплей един месец, ако имате късмет.
Разбираш ли? Защото в този един месец ще се обиколи от всичките нови зони, ще си видял новия талант 3, ще си видял новата раса и знаеш ли какво ще остане? Същото старо нещо. Ти ще ходиш отзаде, ще фармиш старите континенти, старите дънжани, старите работи, ще правиш старите ачивменти, ще фармиш голд, ще фармиш маунтове и знаеш ли какво? То все едно ти е работа, брато. Ти седиш всеки ден по цял ден, братле, и фармиш вътре като откачен да ти яде един маунт, да изкараш малко злато, влиза другия маняк с кредитната карта, дава $20 и си купува, не знам, 500 000 злато, примерно от китайците, братле. И ти това злато го фармиш един месец, той го фарми за една секунда с кредитната карта, защото днеска е изкарал $20 или повече за деня си, братле. Сещаш ли са, патенце? Хебати глупавата игра. Единствената причина, поради която в момента има смисъл да влезете да играете World of Warcraft, това е само и единствено PvP-то, маняк. Ако сте фенови, ако играете PvP, ако имате с кой да играете PvP, това нещо ви харесва, му влезете да играете PvP. Няма абсолютно нищо друго в тази игра, брат. Заеби ги тези схемаджийски изпълнения, човек, и лут системата им е супер зле, всичко е супер зле. Ще влезеш ти в някакъв експенжен, батенце, където ти пуска дънжън, където дънжънът ти дава 2 предмета, като завършиш целия дънжън. Знаеш какво стана предния път, като играхме WoW? На Уизлито, бате, 5 седмици подред му пада един и същи баг от един и същи бос, който не му трябва, брато. 5 седмици подред и единственият друг лут е, който няма смарт лут система и така нататък вътре сложна, може да те иде всяко едно нещо с всякакъв рандом стация, ако си бил 15 лева от дънжани, братле. И като отидеш, като убиеш всичките инстанции по един, по два пъти, после какво правиш, батенце? Ще ходиш на стария рейд да си фармиш зеления маунт с двете рога, дет се насира на всеки 3 минути и толкова много смърди около него, че всички препарат лек. Невероятно! Маунта с конските лайна! Аз го имам, а ти не. Умри от яд. Маняка ще ходи, брато, фарми някакво узи зелено, братле. Знаеш ли историята с зеленото узи, батко? Където единия маняк ходил да фарми зелено узи. Фармил, 1 месец, 2 месеца, 3 месеца, 4 месеца, 5 месеца, 12 месеца и накрая казал да! Падна ми зеленото узи, маняк! Аз съм най-добрия! Отне ми 1 година! И другия маняк му казал, 1 година ти отне. Колко са това 1 година? 150 евро. Я чакай да видим сега тук при китайците. Бум! За 25 евро. Айде! Аз имам зелено узи, батко! Отне ми 3,4 секунди и 25 евро, пък ти си дал 150 евро да го фармиш всеки ден по цял ден, се е нос на работа, братле. Заради може би си някакъв мирисън келеш, братле, ти можеш да сванеш приятелка и стоиш по цял ден, защото не си са къпал хуя, тия си ренясал, брато, да ходиш да фармиш някакво тъпо узи 1 година, братле, дет маняка си го купува за $25 от китайците, батенце. Да! Най-добрата игра! Сега влизам, маняк, веднага. Направо нямам търпение, братле, само да ми пустат, разбираш ли. Ще ходя, ще дигам репутация в шоуър базин, батенце, и ще чакам яйцето там да ми пусне зелен дракон, батко. Да, батко, зеления дракон. И после ще ходя, ще фармя 2 месеца и половина репутация за шолдари и за каска лек. Yes! Те маняците ще влязат, разбираш ли, от ония керливия сървър. Warman ще влязат, ще издумкат всичките инстанции на третия ден, маняк. Сещаш ли са? Маняците ще влязат голи боси, както направиха на Wrath of the Lich King, не на Wrath of the Lich King, ами на ванилата маняците, направо влязаха по левел 56, 58, 53 лево, всичките влязаха вътре, брат, убиха цялата инстанция, брато, голи боси, никой не знае какво става, маняк, никой никъде не е отишъл, не мога да убият един бос, маняците лайпват, брато, 13 години по-късно на гар, батенце, не могат да отидат да убият никой, не знаят откъде се взима вода, откъде се прави репутация да се отключат Рагнарос, батенце, маняците отидаха направо на третия ден, братле, убиха Уникси, убиха абсолютно цялата игра, бати, и знаеш какво е най-тъпото, братле, че в началния етап на играта ти знаеш, че 3 месеца си локнат само на този контент, където на теб може да ти отнеме година да го убиеш контента за 3 месеца, защото няма с кой да играеш или защото попадаш на глупаци или каквато и да е причината, а някакви маняци са влезли и са го убили на третия ден без да е мигне окото, батенце. Знаеш какво? Когато не можеш да се състезаваш с такива хора и знаеш, че реално погледнато ще си наздаде, няма защо да играеш тази игра, братле. Заради това чакам да дойде Лола, не Лола, ами Диаблото, брато. Защото имам хора, с които да играя, братле. Тези хора сме играли преди, батенце, аз преди се бях отказал от игрите, бях станал от компютъра, не цъках абсолютно нищо, ходех, хванах си работа, бачках си, братле, като олигофрен по 16 часа и половина на ден, батенце, нямах време да дишам, батенце, всичко беше само работа, прибирах се вкъщи само да спай, да се изкъпя, преди да отида пак на работа и ежедневието ми беше такова. В момента, в който се чу, че ще изда Diablo 3, се надъхахме, група от работещи хора,
Влязахме и ми бахме путката майна на маняците. Няма стримър, няма гилди, метод, предавания, мредавания, ще ми пускат там стримчета, борим се за Лорел топ, не знам си какво се работи, хора направим, разпаднахме панера маняк. Разбираш ли? Ще ги еба в путката майна педерастите маняк. Ще ми се правят на много отворени. И сега като излезе Diablo 4, брато, смятам да им пръсна панера, бате. Не да хора на старта 64 годишна игра, където абсолютно всичко се знае от абсолютно всеки батенце, да ходиш, да те ганкват, да те убиват, да не знам си какво се, защото имало хайп. Бати, якия хайп маняк да влежа в някаква пещера, дете има някакъв маунт. Мечка, братле, прилича на Blizzard мечката, брато, там дето е се Мърлоче, пише Blizzard на нея от Близкона, да отидеш там, да трябва да убиеш 5 валкири и половина, брато, в тъпата пещера, обаче там те чакат, знаеш ко? 500 рога, батенце! Все едно сте наговорили и след те чакат цял ден и веднъж като влезеш в пещерата, те не са глупави. Няма да те убият веднага. Ще изчакат да влезеш леко навътре. И после почват да те шибат в задника, брато. 2 часа и половина ти не може да излезеш от пещерата. Знаеш какво става? Накрая си биеш Alt F4, мега много се ядосваш, брато. Отиваш, правиш се една чекия, излизаш навънка, отиваш, гледаш кино, караш колело, разхождаш се в морската, ядеш сладолет от пущиналост си всичко, прибираш се, брато. Влизаш 8 часа и половина по-късно в играта и виждаш как същия ролк убива пред тебе друг човек и на тебе ти е ясно, че ти пак няма да излезеш от пещерата. Какво като се дава Alt F4? Какво като се чака 8 часа Q и си излязал навънка, се развидриш и си се прибрал? Маняка е там! И та чака! Направи си бате квеста. Ай, ще ти бай циганската игра, маняк. Няма какво се случи, лек.